хора, аз съм Monster Gamer и днес ще си продължим оцеляването в нашия синглплеер World на 1.9. Да, ако помните в миналия епизод си направихме тази къща. Не мога да нареча нито хубава, нито грозна, защото нито ми харесва много, нито пък е толкова ужасна. И даже тук не е равно, о майко. И в един темпъл намерихме седло и Diamond броня за нашето конче, което е булшит и не ще да стои на едно място. Та в този епизод смятам да направя ферма и ще ходим малко в мината да покопаме, защото ни трябват ни материали, трябва ни желязо, трябва ни така си имаме, ще ги засадим. Може би е тук на брега за сега. А пък по-нататък ще направим автоматична ферма. Разбира се, къщата ще му бъде по-голяма. И нямаме камъни. Аз пък да, камъни. И дърво даже нямаме. Ай. Това не е добре. Но знам какво поне мога да засадя докато чакаме. Поне вече няма се тревожа, че нямам шугъркейн и имам една крава. Сега ще съберем малко дърво, т.е. всъщност ще взема само това. Вау! Сега да вземем achievement'а за Getting Wood. Вау! Добре. Айде си една дървена кирка, защото миналия епизод ни се щупи. И ще отидем в пелна земина там. Да видим в нея какво ще има. Ето, 2 крави. Окей, 2 крави ще ни стигнат. Даже има си и прилеп. Ако бях с ония мод, да мога да се превръщам в това, което убия, ще да убия прилеп 100%. Просто прилеп. Прилепа лети. Прилепа е малък, малко сърца. Това е тъпото на прилепа, но прилепа е прилеп. Да, предполагам, че ще понамалят малко епизодите на това. На мода Survival, защото артерити вече не е болен, така се предполага. И ходи на даскало. И сме в различни смени, да. И за момент ми се стори, че казах ходи в даскало. Ходи на даскало. Ау. Добре, тук трябва да слезем. Ау! What? Вече като паднеш, ще отскачаш, бат. О, шит, зомби. Аз имам меч. За Нарния! Come on, shit. Оу! Ау! Не! Фак. Тъпи скелети, бе. Мразя ги. Аз на какво играя? Е нормално. Защото ми се стори, че на хард много стрелят тия изроди. Много са бързи. Сега къде е дупката? Чум я, тя бе, сега. Нека видим дали ще вземем още демидж тук. Не. Да, тук ще вземем. Ау. Добре. Ох ти мръсник! Ама те са двама! Я чакайте. Уно момент, хора. Първо ще пуснем така на Peaceful. После ще направим така само. Open Land. It's on start. И се напишем така. Keep. Game rule. Keep inventory. True. Готово. Сега вече мога да леснем от вървна. Да влезнем отново. И нищо не е ставало. Така. Нека заредя всички чънкове и да ходим си вземем айтемите. Защото тъпите скелети. Тъпите скелети, бе. Просто ги... Това е... Много ги опнаха. Твърде много. Моджанг, вие сте буклуци. Казвам го от името на всички, които играят в Minecraft. Ау.
Ау, ау! Стоп! Добре. Тук са ми още айтемите, надявам се да са ми изчезнали. Мечът ми трябва. Не, мечът... Добре. Нека да пуснем на много. Така, нека да си подредим така. Така ще направим штрак. Да го махаме с тия. Така. Готово. Айрон, не искам го. Но, чакай. Айде да запушим този лъба тук. Опа. Да не ни изгори, като се връщаме. Тук има ли... Не, сериозно ли няма нужните неща за крафтинг бенч? Така го казваше. Имам това клас, се викаше крафтинг тейбъл, викаше крафтинг бенч. Или крафтинг чест, нещо такова. Това е яко. Вау. 2 хорс армора. Какво ще ги правя? Ще направя XP ферма тук. Това е много яко място. Трябва да направя торчове, с които да осветя пътя. Така. Тук насам. После насам. И от тук... те насам. И тук ще сложа малко Cobblestone, за да знам откъде съм минал. Тук. И... бум. Готово. Нека да вземем тъй Cobblestone, да се връщаме в къщата. Всъщност ще вземем повече от 3, ще вземем доста, за да имаме за инструменти. И в днешния епизод ще си направим щит, за да се отбраняваме от тъпите скелети, защото са много гадни. Затова ще ни съберем малко Cobblestone. Така, да имаме. И са един от най-гадните процеси в качването. Така. Няма да ви стигне, това е ясно, затова с пясък, с песък. Не. Почти стигнахме. Дай. Готово. Поне вече знаем, че имаме уит и мога да бридем краите. Но първо ще ги затворим в една дупка. Ето те тук, мисля. Така, нека дай блоки Сандъл. Още две там. Да имат място. Всъщност, тази дупка ще направим по-голяма. Как, за да имат място. Гледам, има и кактуси, така че сега ще ги взема и ще си направим ферма. А ние трябва да лягаме, защото скоро ще се спълнят тъпите скелети и ще стане страшно. Нека ходим да легнем и тогава... Всъщност, знаеш, по тебе ще вкарам. Така и така си тук. Добра крава. Айде, влезай. Хоп. Добра крава. Чай да вземем и она, да сме сигурни, че ще имаме край. Тук, гътин, крава. Виждам колко много скелети. Ако ще не бягаш, просто няма, не си познава. Няма ти хора. Не. Как ще спълниш до къщата ми, бе? Сега трябва хора да се бия и да умра. Като мъж. Аре, вътре. Скачай. Бум. Готово. Два... Тази вечер няма да спим. Тази вечер ще се бием. Те гадни. Изроди да умре
вашето семейство. Нека да убиеме този. Оп, додж. Додж. Много сме близо вече. Ти мъж. Как бе? Още не съм ти скочил. Гасил скелета и гасил. Не, коня ми умира. Идиот такъв. Ти умре на тебе семейството като на уния. Гаси от звера, бе! Аз лягам, бързах. И коня ми сега си умира там. И ще ходя му взема седлото. Така, горе изгорете. Не се би повече с тия капки. Ще ги взема от тук да не влизаш в тях. Крипър. Просто мобовете на тия версии са твърде опнати, просто... Понякога ми се отигра само като ги видя. Така, сяме една стена. Бе, гледай го, бе! Ще се завреш! Гледам, 2 сърца остана то. Я влизай вътре. Или не си посмял да излезеш. Имам сметки да заврежне си глупак. Оре, бе! След като умях 3 пъти от този глупак, накрая фанах и го убих. Какво съм про? Няма що. Така. Трябва да фанем и да си направим камена кирка. Защото, нали затова си взех камъка. Нов звук на честването, това мега яко. Много ме кефи. Така. Айде, тебе ще използваме, за да си спечеме храната. Айде. Нищо не се изхвърля. Освен това и тия 2 хора с армора, за които не знам за какво са ми. Но ще намерим, не знам какво да бъдат. По принцип тия с по-малко кръв се очаква са по-бързи. Добре. Вижте като отскача тъпия герой, като падне, бе! Големия идиот! И той така да си скача, накрая ще падне и ще умре. Тук ще сложим на пясък, за да си лечи. Копай. Копаеме айрон. Този клип може да стане малко по-дълъг от другия. 8 айрон. Това ще е за... значи тук има още много. Така, предполагам, че ще ми стигнат за инструменти. Броня по-нататък, където броня 100% ще ми трябва, защото... Да, просто не. Защото тъпите скелети ще ни... Его, бе! Като говорихме и то се взе, че се спълна изрод нещастен. Как, бе, беше с гръб към мене? Ще вия сметката, сега ще направя с един щит. Ще пиеш ти, кой ще биеш. Мазен травестит. Сега. Айде. Така, айде отивам си вземем айрончето. Кой би да му смелим газа? Ай тук. Идеално. Идеално. Ще бием ли, бе? Ще бием ли, бе? Имам щит вече, бе? Бе? Отворко гадна. Бе, ще дойде едно в едно, бе. Ти много си смея така, като бягаш назад и стреляш, нали, бе? Нали, бе, изрод гаден. Ме цъфва 3 пъти и съм мъртъв. Бати, сега гадното си заде. Добре, спокойно. Хопа, така. Не поемай демидж. Штрак. Сега. Айде, бе, уми едно в едно, бе. Айде, бе. И си стоиш там, бе. Стой си в ада. Къде си, бе? Тук беше. Нищо. Си държим щита. Ако вземе да се появи отново.
Къде е скелет? Яче? Още ли бачка? Не. Не мога да бия къде се спамват мобове, защото в модът сервера имаше този мод. Викам си, че и в Майнкрафт, може би. Аз е просто от Майнкрафт, но не е. Трябва от някой друг мод. Така. Опа. Нека ви на тази страна. О, вода. Просто като я погледнах, не исках вече да се катеря. Така, нека да видим. О, да, тук беше спаунера. Нека да видим на там. Опа! Да. Значи на паяц трябва да проверя в нета как се прави спаунер. Да. Оу. Ето, чакай! Fuck you! Една мърсъкът! Fuck this life. Колко време е този клип? Само колко пъти умрях? 16 минути. Мисля това да от мен хора, надявам се толкова да ви е харесал. Ако е така, помогнете ми като дадете един лайк. Аз бях Monster Gamer и ще видим в следващия клип. Чао!